Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешното видео ще направим ревю и тест на едни RC колички на Vortex. Сега нека видим какво се крие и в самата кутия. Ами тук виждам опътване за контрола на количката и следва направо самата количка. Така, айде бе, излизай. Ето я и нея, и това е цялото съдържание на кутията. Отдолу са и кабелите, но тя ще ги разгледаме след мъничко. В другата кутия има абсолютно същото опътване, понеже количките са на една марка. И ето я и другата количка, която обаче е синя. Хайде бе, нещо много трудно излизат. Така, вуаля! Ето че освободихме и количката и сега е време да я извадя. По моя преценка тежи около килограм и нещо. Не е кой знае колко тежка, но изглежда фантастично. Ето го и джойстикът на количката. Сега е време да отворим и него. Не знам защо всички неща са захванати с такива простоти. Тук да се мъча аз. Направи ми впечатление, че джойстикът е изключително лек. И очаквах да бъде по-тежък, понеже съм имал преди такива колички. Така, тук е и мястото за батериите. Нуждаете се от цели 4 батерии по волт и половина. От тук се включва, имате някакви различни модове. Тези неща нямам идея за какво са. Може би в опътването пише, някакви различни програми са. И това е като цяло от джойстика. Представлява малко като пистолет, ама нищо. Ако се чудите откъде или как се зарежда количката, сега ще ви покажа. Тук имате едни малки железца, с които е закрепена горната част на количката и реално ето така се сваля. Тук може да видите малко двигателче, имате батерия, която е захваната с лепещо. Тези кабели сега трябва да ги свържа, ако съответно искам да тръгне. Чакайте, ето така, това бал и... В момента количката почна да мига, не знам обаче дали ще успее да се види това на камерата. Да, вижда се лекичко. Освен това имате Turn On и Off бутон. Сега ще я изключа, понеже не ми е нужна включена. И искам едно нещо да ви покажа. Монтесьорите на количката са наистина впечатляващи. Просто гледайте, тя може да докосне дори и земята. А именно това в момента е малкото бюро. И... това ще помага изключително много на самата количка в оффроуда, понеже тя е специална за оффроуд. Аз ще я тествам, само че не днес. Днес ще направим само ревюто и ще я тествам тук у нас. А пък вие ще ми кажете дали искате да видите едно отделно видео, на което дори ще закрепя екшън камерата за количката и да направим малко оффроуд. И на последно, но не най-малко важно, е кутийката за зареждането на нашата количка. Така, вътре в нея имате захранващ кабел и това е, само това има вътре. Вау! Ето я и другата количка. Тя е абсолютно същата като тази там, само че е в друг цвят. И освен това, знаете ли какво забелязах? Че може дори да сваляте ето това нещо, понеже то не е кой знае колко здраво, направено е от крехка пластмаса и лесно може да се счупи, така че ако правите някакви много откачени стънчета, може просто да го свалите, за да бъде в безопасност и да не се счупи. Готови ли сте за теста на нашия звяр? Така, мен изобщо не ме бива вкарането му, но все пак искам да ви покажа. Това нещо е адски бързо и дори успях и така да застана на стената и то тръгна да се катери нагоре и се обърна. Не знам колко му е топ спида, но в сайта пише да още има линк към нея в описанието. Мисля, че до 20 км или някъде там развиваше. А в момента дори не съм я включил на топ спид, я да видим. Това е топа, оу! Маре! В момента нямам какво да направя тук, но като гледам превърта гуми, така че това нещо е доста бързо. Явам как се справи на килима, понеже... Оле-ле! Я, вижте нещо, вижте! 3, 2, 1. Не, това е наистина много яко. Гледца, идва към вас. Така, назад. Опа! Хора, искам сега да гледате как се изкачва врата. Само гледайте. Опала, обърна се.
Макар и толкова малко, това чудо е доста мощно и наистина доста бързичко. Така че ако искате да гледате едно истинско състезание с тази количка и онази другата, с мен и брат ми, един срещу един, харесайте този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. До следващия път!